Здравейте на читателите на Блиц и на зрителите на Блиц ТВ. При нас днес е един специален гост, който долетя от доста далечно място, чак от Чикаго. Откриваме Станислав Иванов в България за няколко дни. Стаси, първо, добре дошъл и как се чувстваш? Какво те води насам в България? Кога се прибра? Благодаря първо за поканата. Радвам се отново да бъда при вас. И ми водиме... Тук съм в България, защото имах ангажимент относно моите документи за зелена карта и така се наложи да бъда за няколко дни тук, но утре лети отново за Чикаго. А за кратко си дойде? Да, за една седмица. Ти до сега нямаше зелена карта ли? Как прибиваш? Ами да, имах виза за срока от договора, но сега като взема зелена карта ще имам достъп до Америка за 10 години. Значи да очакваме... Там да си останеш и не мислиш за прибиране? Не, че не мисля, просто това е една добра възможност за мен, защото има хора, които чакат с доста години, нали, да получат зелена карта, аз така доста бързо и защо да не я взема? Ти свикна ли вече живота там? Повече от половин година си в Чикаго? Да, свикнах, аз така бързо се приспособявам, нещо ново беше за мен, така контузих се и неприятно като отидах, но всичко отмина и сега ще чувствам добре. А в началото с какво се сблъска? Каква е реалността там? Много трудно ти беше, кой ти помагаше? Сам ли беше в Чикаго? Да, сам и сега съм си сам. Да, трудно е, то няма лесно, но като сме поели по този път да стигнем до най-високото ниво, трябва да има и трудности. Как ти приеха? Не само отбора, и феновете там? Ами добре, така, феновете там не са такива запалянковци, както са в България. Просто хората идват на мачове, гледат спокойно със семействата си. И така всеки мач идват доста хора като цяло. Искаш да кажеш, че няма дивите утраси, както... Да, няма ги утре запалянковци, да. Ай, радваш ли се на подкрепа от българи? Знаеш, че Чикаго е най-голямата българска общност. Да, доста се радвам така, защото когато имаме домакински матч, всеки матч има по 3-4-5 знамена български на стадиона. Да. А все още обаче си без гол. Ще улекне ли като караш първия си гол за Чикаго? Еми да, все пак бях 6 месеца контузен, но сега аз работя всеки ден за това, дори и тук, когато съм не съм спирал да работя. Знам, че това ще си дойде с работа и с тренировки и с мачове, затова не се притеснявам. Отбора обаче не се представя много убедително. На едно от последните места сте в класирането. Какво не ви достига? Какво трябва да се промени в Чикаго? Еми, това не знам, не мога да го коментирам. Аз сега смениха треньора. Вече не е Рафаел Вики. Да, сега се очаква да има нов треньор до края на сезона. И ще видим вече от новия сезон какво ще се случи. Ти имаш ли подкрепата на новия треньор? Разговори? Още не знам и аз кой ще. Не се знае. Да. Добре, но след няколко дни пак трябва да се върнеш в България, за така сигурно е чест за теб да играеш много с националната фанелка. Ясен Петров, изненада ли те, че ще повика в националния? Еми вижте, аз имам самочувствие за себе си, не мога да бъда изненадан, защото аз тренирам, работя, играя. Така беше доста неприятен момент близките 6 месеца, защото не участвах заради контузия, но сега се чувствам добре и радвам се, че отново съм в националния отбор и ще дам всичко от себе си, както винаги съм го правил. Липсваше ли ти този период, в който беше встрани от отбора и ти пак следиш представянето на отбора? Да, естествено, това е един от най-ганите периоди за всеки един спортист, когато стои отстрани, възстановява се от каквато и да е контузия и е така доста трудно беше, но се радвам, че мина. А какви мисли, че минаваха през главата в този тежък период? Все пак операция, проблеми с коленото? Да, ми не съм минавал някакви задни мисли. Единственото, което беше, гледах само напред да се възстановя, възможно най-бързо да се възстановя, възможно най-добре и се радвам, че сега всичко е наред. Добре, последва ли ти приятелката ти в САЩ? Ами, заради COVID беше трудно с документацията и документите и съм сам за сега. Ти мина и през COVID, доколкото знам. Да, още в България бях. Вакциниран си? Вакциниран съм, да. Сега как са нещата? Нямаш проблем? Не, всичко е наред сега. А иначе в отбора имаш ли болни от коронавирус? Еми, как е ситуацията от как в Чикаго? Това съм в Чикаго, мисля, че 2 или 3 за 7-8 месеца има, което не е толкова много. Да. Следиш сигурно и представянето на любимия си Левски. Липсва ли ти атмосферата на Герена? Да, липсват ми така привържениците, особено дербитата с ЦСКА. Но следя всеки матч, радвам се за прогреса, който има отбора, благодарение на господин Стоил. И така гледам всеки матч. Поддържаш контакт сигурно с колегите си? Да, разбира се, с доста момчета поддържаме контакт. Дори се видяхме тук тези дни, когато бях в София. Не забравяш Левски, където ти си? Да, а този сезон според теб отбора готов ли да спечели трофей? Нещо, което се чака от 2009 година насам, Левски е без купа. Еми аз не мога да кажа дали е готов, то всяка година се говори, се пише, че е време, но
Ще видим, надявам се да вземат купата тази година и ще стискам палци. Да, и последно да кажеш за преди лагер сбора с националния отбор. Готов ли си да помагаш на България и какво може да направим в тези квалификации? Въпреки шансовете са минимални. Да, разбира се, щом съм здрав и съм повикан от Ясен Петров, значи съм готов. И съм готов да помогна всеки един момент, който е нужно. Аз гледам матч за матч, не гледам за напреден план, защото когато излезнеш един матч за победа и победиш, след това има следващия матч, има време да мислиш за него. Благодарим ти, успех, желая. Благодаря. Да вижиш голове в Чикаго и с това набор. Благодаря. Успех.